Има и два обучителни модула, в които ще обучиме, ще имаме и работа с близките на болните, които ще обучиме как да работят с самите болни, ще им дадем съвети за упражнения, ще направим тук два обучителни модула, практически и писмен. Точно в тази връзка замисляме да проведем мероприятия, коледни мероприятия за тях, евентуално смехотерапия, музикотерапия. Ще има работа с психолог. Този психолог ще работи и с болните, ще работи и с близките. И много неща, които предвиждаме по този проект. Просто Това са за хора, които имат за някакви заболявания. Какви са точно те? множествена склероза и миастения гравис. За колко души ще се отнася това Проектът се обучение? отнася за 40, максимум 45 човека, но евентуално няма да върнем повече Други, хора, които дойдат. разбира се. Обучение, така ли? Не, то ще е безплатна услуга по домовете. Ще им предложим раздвижване, кинезитерапия и работа с психолог. И по домовете, и тук в И центъра. това ще бъде напълно Ще безплатно има и за работа, болните. абсолютно, ще има и работа с социален работник, който ще се включи в дейността. Ще имаме и в нашата страничка официалната на Фондация МС Общество България. Ще има официална страничка, в която официална страничка всеки може да прочете. Ще е публично, ще е прозрачно. Там ще вписваме как започваме, какво ще се случва. Накрая ще отчетем резултатите, дали имаме положителни резултати. Освен обучителните книжки, ще им направим и материали във вид на книжки, които ще бъдат полезни, ще могат да си ги ползват и вкъщи, като упражнения, работа с психолога. Интересни теми сме заложили, като рационално хранене и много други неща, които Имате ли някаква предвиждаме за тях. статистика колко хора от Благоевград, нали, страдат от тези заболявания? Има, да, те са над 100. Но официално при нас около 50-60.